Влизаме в последната минута от редовните 45 за първото полувреме. Тук ще има 11 метров наказателен удар в полза на състава на Евроколеж, след това нарушение на Момо. Тук капитанът на Евроколеж ще се нагърби с изпълнението на този 11 метров наказателен удар. Удар по земя в десния гол на вратата на Благой Македжиев. И резултатът е изравнен 1-1 в последната минута на първата част. Вероятно сега ще бъде даден.